Днес се честа паметта на Светия апостол Матей. Значи, това е първият евангелист, който е написал единственото евангелие на арамейски, т.е. на говоримия език на тогавашния еврейски народ. За поста това е втория по важност за нас пост, както и Рождество Богородично е втория за нас по важност празник. Когато честваме идването в плът на нашия Спасител Господ Иисус Христос. Постът е 40-дневен за възпоменание от една страна на 40-дневния пост на Христос в пустинята, но е по-облегчен от към хранителен режим, за разлика от Великия пост. Прочетох, че не е важно само човек да се ограничи с забраните, свързани с храната. Поважен е духовния пост. Какво трябва да разбираме под това понятие? Първо за храната. Телесният пост е спомагателен на духовния. Духовният пост е едно въздържание от лоши думи, от лоши дела. Едно обръщане навътре взора към себе си. Една равносметка, за да се подготвим достойно, да се очистим от греховете си чрез таинствата на Стата на православна църква. А именно изповедта и причастието. Защото поста без молитва е една безполезна диета, защото тя няма да принесе и очакваните ползи за тялото. А преди всичко търсим полза за душата. Защото душата е най-ценното от човека. Сам Христос каза каква полза за човека, ако спечели цял свята повреди на душата си. Именно за това, за да очистим душата си от кълта на греховете, образно да кажем, ние постим, подготвяме се, за да минем през духовната баня на изповедта и причастието. Преди да започне човек да пости, задължително ли е да се изповяда, да се свърже с свещеник и да получи от него указание, или хората в днешно време го правят някакси по усещане? Слава Богу, напоследък много хора го правят както трябва. Тоест, взима си благословение от свещеника. Изповедта се прави в време, когато човек така е постал известно време, подготвил се, нали, да се изповяда и да се причасти, не в началото. Пак казвам, че това е личен избор на човека. Постът не е задължителен за всички. И да окажем, че тези забрани, нали, в кавички казвам, са неща, които да ни насочат. Защото ако няма правила, всеки ще тръгне да пости кой както си иска, ще се стигне до крайности, което не е редно. И църквата го е регулирала чрез своя многовековен опит. Нека да дадем някакви насоки на хората, които ще се заинтригуват от това предаване и ще поискат да опитат. Църквата, това сме всички ние. Хората винаги са добре дошли в храма. Храма е отворен за всеки търсещ Бога. И богослужението не се служи само от свещеника и певеца или хора, съответно, а от всички хора. Свещеника го служи от името на хората и за хората. И тези, които искат да постат, нека да се консултират, да попитат свещеник, да си вземат насоки, да си вземат благословение, да опознаят поне малко вярата, защото не може само да постим без да се молим усилено, без да се правим наравно сметка, без да познаем поне основите на вярата си. И за съжаление има и такива хора, които аз постих, добре, прочетели си молитвите, покаяния канон, си, нали, основните неща малко от малко се подготвят. Аз нямам молитвеник. Той е си едно войник без пушка. Нали. Ето, има телесната страна на поста. Човек е пазил въздържание. Но трябва, нали, поста да е комбиниран. Не може само едното или само другото. Нали. Изключвам положението на възрастни, болни хора, пътуващи, нали, малки деца и така нататък. Постът е доброволен, той не е, нали, като в казармата. Сервирате сутрин, на обед, вечер, това ще ядеш. Сам го избираш. Но постът е и подвиг. Постът е възхождане към Бога. Самата дума пост какво означава? Не е само телесен пост, нали, или духовен. Войника стои на пост, така и християнина трябва да стои на пост. За да не падне в заблуда, нали, да бъде по-бодър духовно, да се пази от козните на дявола, нали, от неговите примамки, да не пада в неговите капани. А редно ли е в днешно време, когато живеем в 21 век, да се прави, как да го нарека, някакси здравословно отстъпление от каноните на църквата, от гледна точка на хората, които постят? Хора, които са болни, възрастни, малки деца, пътуващи с
хора, работещи тези физически труд, могат да бъдат на облегчен пост или въобще да не постят. Има възрастни хора, които нямат сили. Тя ги смирява възрастта и годините и болешките. Буквално. Те нямат нужда от такъв строг пост. Те може да постят един ден, дори 2 или 3. И пак да се изповядат, да се пречестят. Или дори въобще да не постят, нали, в такива. Именно за това и свещеника преценява. Затова и хората трябва да си искат благословение за пост. Има хора, които постят не по-разно. Особено, нали, по-възрастни хора, които си мислят все още, че са така, може би се самозалъгват, че са в цветущо здраве, че могат да издържат, но, нали, няма достатъчно сили. По-добре да е облегчен за тях пост, или да постят една седмица, ама като хората, нали, да се изповядат, се пречетат, колко да се мъчат себе си и близките си цял пост и, нали, да бъде поста не по-разум. Точно това исках да попитам всъщност, когато един човек не се почувства добре, какво следва да направи, да се страхува ли от наказание? В никакъв случай. В крайна сметка Бог е наш любящ Отец. Той не е старшината от казармата, дето не наказва. Ние сами се наказваме, като се отдалечаваме от Бога.